Видео поздрав за Тереза Костова. Коста Атеро, как си? Турмозът ли татуне? Еми, сама си го избра. Кой да направим? Се оправяш както можеш. Не вярвам в тебе и т.н. Нали то е ясно там. Аз в понеделник почвам, отивам в София, трябва да е забавно. Нямам търпение вече да видя там твоята Йоанка, Косо Педерас, Мартин, Фило, всяка такива идиощини. И оттам ще ти купя картичка, защото тук са пълни лайна и съм сигурна, че там ще намеря по-хубави. Даже мисля, по идея на другата Йоанка, ще измисля някакво стихотворение, ще го тия, простотия, възможно най-идиотското, което може да ми хрумне. И се надявам да си повдигаш с него духа от време на време. И като го прочетеш с нетърпение да си кажеш: искам да се върна в България, за да може отново да правим някакви идиощини, да се легаем и така нататък. Какво друго ти кажа, да я знам, скука. Общо взето това е. Обичам те, целувки. Чао!